Целта на Adventure Camp е децата да практикуват, да доразвият и надградят своя английски език в една непринудена атмосфера на чист въздух. Чудесно място, на което да развиват уменията си за говорене в една естествена среда. Това е едно уникално изживяване според мен. Много ми харесва. Лично аз бих отишъл още един път, дори няколко пъти. Децата имат възможност да се запознаят с много нови деца от цяла България. Направихме много нови приятели. Аз, например, познавам почти целия кемп. С много деца станахме приятели. Преди не се познавахме. Уникално е. Сега имам нови приятели с цяла България. Дори от чужбина. Поддържаме връзка все още. Освен че учим английски, ние се учим и как да опазваме природата, тъй като скаутите ни учат на важни уроци, свързани с нея. Скаутите са професионалисти, според мен. Те нямат грешка. Те са хората, които учат и децата на неща, които няма как да научат в града. Вечерните програми на Британика представляват изключителен интерес за децата и са едно от най-очакваните занимания през деня. Ами, имаше различни програми вечер, като например Казино Найт, последният ден имаше лагерен огън. Вечерната програма, естествено на английски език, е много емоционална и така е забавна. В този начин децата могат да се изявят пред публика, да разкрият своите таланти, така да отпадне притеснението от тази изява и да се почувстват наистина добре. По време на лагера децата имат възможност да се научат да бъдат по-самостоятелни. Ние сме се поставили за цел те да изградят и навици, т.е. да се справят 10 дни без родителите си. Всичките ни активности през деня са насочени към това нещо. Да станат децата малко по-смели, по-самостоятелни и да се справят сами.